17 градуса води, чай леко да затворим. Къде са, бе? Гледай ги, как тръгнаха? Кажи ми какво вижда човек. Само дано няма коли. Вижда са. Както бърза виж го. Асфалта. Красен е застава. Няма битка, бе. Давай, да падне. Това е много бавен. Няма ли 10 на да? Не знам. На шипка пускаха на същия градус. 13. Оху, какво прави това? Идва кола. Всяко идва, ама къде ни обелят са, да го изчакат. А така, че може. Веги. Виждай как се е легнал целия направо, виж го. То се спуска. Да. Целият стомак трябва да ти на рамката. Към една сферачката, ако стане нещо. Опасно. Задължително човек. Как? И аз Ако попадне и си на ти, скован ли се? Ще се лепнеш. Те ми пръсна носа веднъж. Как? Ще грават. Да, първо намоче. Ще карам за без перачки и в нос. Целият после. Аз обаче виж как играе, направо се научва се. Горе, една тупка и са там. Една копка. Гледа назад, карай. Мисля, майко ти гинал с 40 човек. Направо се чуя как ти нямаш нищо. Ти как падна на ръка ли? Корелото ли са така, на крака? Успях да се подпра на лявата ръка и кормилото го шумна. Някакъв начин. Много добре. Дори че бях пуснал дясната ръка. То се завъртя кормилото, те ли? То с много се тресе обаче. Те е много гадно, ами ясно назад. Тук има лампа, добре. Що ми стори, че свети лампа? От къщата. Защото гледам стълба и влезе, че лампа има. Тук наистина пък как няма нито една лампа. То вярно извън града, ама... Не знам. Ти с колелото тук на тъмно ни кажа. Ще свети като тея, имаш осветление. Или дига ръце, тя го виж, ама няма как да се види. Как ще ги дига, бе? Волне на... Не вижу, бе. Краката пуска. Краката... Той е рисков човек. Много рисков. Жалко, че не мога да се види. Красен, както винаги, последен. Дай му. Издъхна. Не му варят краката. Той няма засилка, щом се налага да върти. На каква продавка върти? Не знам. Очевидно не е на голяма. Интересно, те са заводи, докато е светна, как се пускат и ги бърка човек. За асфалта се вижда, бе. То не може пак баш и мрак. Вижда само копки, едно друго не може да ги видиш. Я изгаси варовете. То се паднал ги изгася. Да. Да, не го ли така са треси по едно. Ще си тареза. Много нестабилен. Остане ако вече. Добре.
на шипка се пускат в тъмното малко зорно се види. Взеко ли ще и по-добре. Там вече трябва по-стабилно колелета. Колелета и подготовка и всичко. Красене, пане да стане шоу. Някакви фарчета да се сложат, ако трябва. Красен да пане да стане шоу. Той ако падне... Не. 3000 лайк. Знаеш какво ще стане? Мазал. Не, човек, тъй като се дърпахме, беше много опасно, защото Опасно ли как? левият човек, ако дойде глава в завоя... То на едния завой точно те се случи, ама то вече, когато Милен се дърпа. Точно и те беше. Имаш кола и да взема нататък. Беше много така... Тях ли? Мартин ли ще карат? Ще се накраси. Снимайте останалата група. Жалко, че за нагоре нямаш къде да се снима. Аз му казах накрая се, вземи ремък за GoPro-то, още не взел. Какво да взема? Ремък за GoPro-то, примерно за главата, го сложиш или някъде другаде, да мога да снимаме. Защото ти няма къде да сме снима. Колко струва най-модерния GoPro? Към 1000 лева. Как сме? Ти както винаги най-първи. Всичко наред ли е? Идеално, идеално. Състезание, кой ще сними първи до нас? Тръгвай! Ще ме дадеш Тръгвай! смартфона. Тръгвай! Красен, къде остана?